Здравейте! Днес ще разгледаме Тайланд, страната на усмивките. Ще се потопим в културата, природата, храната и невероятните забележителности, които правят тази страна уникална. Ето 33 удивителни факта, които трябва да знаете за Тайланд. Тайланд се намира в Югоизточна Азия и граничи на север и запад с Мянмар, на североизток с Лаос, на изток с Камбоджа и на юг с Малайзия. Благодарение на това стратегическо разположение, страната е важен търговски, културен и транспортен хъб, свързва континентална Азия с Малайския полуостров и морските пътища на Южно-Китайско море. Банкок е модерен мегаполис, където небостъргачи се смесват с древни храмове и исторически дворци. Каналите в града, известни като клонги, са свидетелство за миналото на града като Венеция на изтока. Уличната храна, нощните пазари и оживените улици го правят уникален туристически център. С население около 70 милиона души и площ над 513 000 къв километра, Тайланд е по-голям от Франция. Най-голямата част от населението живее в централните равнини и в Банкок, докато северните планини и южните острови са по-рядко населени. Тайланд има три основни географски региона: планински север с Чианг Май като център, плодородни централни равнини, където се отглежда основната част от ориза, и южния полуостров с тропически плажове и повече от 1400 острова. Тази планина достига 2565 м над морското равнище. Тя е дом на редки растения, орхидеи и птици, както и на традиционни села на планински племена. Дой Индханон е част от национален парк, който привлича туристи с водопади и панорамни гледки. Тайланд е единствената страна в региона, която никога не е била колонизирана от европейска сила. Това е причина за силната национална идентичност и независима културна традиция, която се запазва и до днес. Тайландският език е официален и се характеризира с уникална писменост, тонове и сложна граматика. Усвояването му изисква внимание, но езикът е ключов за разбирането на културата и ежедневието. Около 95% от населението следва будизъм Теравада. Храмовете са не само религиозни центрове, но и обществени места за обучение, медитация и социални събития. Уът PHRAKAW, разположен в Банкок, съхранява смарагд Буда и е част от кралския дворец. Храмът е един от най-важните духовни символи и туристически забележителности в страната. Сонзкран е тайландската нова година, когато хората се поливат с вода за късмет и пречистване. Лойкратхонз е фестивалът на плаващите свещи, който символизира освобождаване от негативната енергия и ново начало. Икономиката се базира на туризъм, електроника, текстил, автомобилостроене и земеделие. Туризмът е ключов, като страната привлича над 40 милиона туристи годишно. Тайланд е световен лидер в производството на ориз и каучук. Оризът не е само икономически продукт, но и част от културните ритуали, като се използва в религиозни церемонии и празници. Острови като Пукет, Кох Самуи и Кох Фай Фай са световно известни с кристално чисти плажове, водни спортове и оживена туристическа сцена. Страната има над 100 национални парка, включително Каосак с дъждовни гори и езера, и Ерауан с многоточкови водопади. Тези паркове предлагат възможности за трекинг, каяк, наблюдение на дивата природа и екотуризъм. Тайландската кухня е известна по целия свят. Ястия като пад тай, там ям, сам там и манго стики райс се сервират както по улиците, така и в ресторантите. Уличната храна е достъпна, вкусна и предлага автентичен вкус на местната култура. Семейството е основна единица, а уважението към старейшините и краля е фундаментално за обществото.
Тайландците са известни със своята култура на гостоприемство и доброжелателност. Традиционен поздрав, включващ събиране на дланите пред гърдите и лек поклон. Това е знак на уважение към възрастните, учителите и официалните лица. Градовете съчетават модерни молове и небостъргачи с традиционни храмове и пазари. Нощните пазари предлагат уникални стоки, храна и забавления. Муай Тай, тайландски бокс, е най-популярният спорт, а футбол и волейбол също са широко разпространени. Туристите могат да гледат професионални състезания или да участват в тренировъчни лагери. Коронационни дни, будистки празници и национални чествания отбелязват важни исторически и културни събития, като се комбинират с ритуали, паради и фестивали. Тропическите гори съдържат огромно разнообразие от растения, включително орхидеи, бамбук, палми и редки ендемични видове. В страната живеят слонове, маймуни, тигри, носорози и редки птици. Много от тях се срещат в националните паркове и резервати за дивата природа. Слонът е национален символ и се използва в церемонии, религиозни събития и туристически резервати, където посетителите могат да наблюдават и да се учат за тези величествени животни. Река Чао Прая преминава през Банкок и е жизнено важна за транспорт, риболов и икономическа дейност. Каналите в града са историческо наследство и туристическа атракция. Тропически климат с 3 сезона – горещ, дъждовен и прохладен. Най-доброто време за посещение е между ноември и февруари, когато времето е прохладно и сухо. Повече от 1400 острова предлагат уникални плажове, водни спортове и екстремни приключения, като дайвинг, каяк и ветроходство. Добре развита мрежа от международни летища, бързи железопътни линии и автобуси улеснява придвижването както за туристи, така и за местните жители. Банкок и Патая предлагат оживен нощен живот с клубове, барове и пазари, като туристите могат да се потопят в уникална атмосфера и забавление. Северът предлага трекинг, посещения на планински племена и участие в местни традиции. Туристите могат да се включат в културни ритуали и земеделски дейности. Традиционната музика и изкуство, като конмаскиран танцов театър и народни танци, са част от културното наследство и се демонстрират в фестивали и шоу-програми. Тайланд бързо се развива с модерни небостъргачи, търговски центрове, дигитални услуги и иновации в транспорта и икономиката. Тайланд е едно от най-посещаваните места в света, привличайки туристи със своята природа, култура, храна и възможности за приключенски туризъм. Тайланд е известен с гостоприемството на хората и топлия си климат, което го прави уникално място за пътуване, приключения и културни открития.